veit, kora den ska jag gräva lite i sin djungel. Itka. Tu ka pro mena meta. Se exhaust. Alte kuem djungota. Oh. Camille. Da. Tiens, appelle. Da. Moi, da. A do mi hopnek. Зарей се с тамо. Купаш тамо, А, той ги чака у някой инвейдър. Не. You will, my agony. Бате, то влиза в някакви дънери тук, моя бате. Фака го смайтнах между другото. Браво, да уза редно си отдър. Ей, не бе! Е, то тук е пълен тъпак. То ме джукна, брат. Рамос до... Дава, брат. То седи си фарми на Лена. Да, сега да не направи дава кило. Да. Сега ще ми взем. И хем бек за мал и булбов, и редбов, и всичко. Стига, верно ли бе, Шибан Рамос? Майка ти де. Ако поне топа ни взе дабъл бос. Мисля, дойда да ви гамя. Ами, добре, няма.
няма да излезе, защото... Аз вата имам 3 фарм. Нали, те ми скочиха 3-ма и не за малко да ги убиваме. Фак. Не бе, не бе. Пазете ме! Е, добре, бъде. Ей, спак! Това е, бъде, механиките. Какво правиш, Павчо? Камилата най-ще ми скача. Кой това е? А, това е Камила. В буша ли? Ооо, ето са някъде май. Ако не е избягала, да. Видя ли механиките, а? Убиля. Е, не я убиха, но я направих готино. Свалих я, набаях им на малкият. Горан Брегович. Да, малкият. Кой? Мачо Пикчо. Добре. Батов идеше. Що фидаш и тоа? Мале... Ой, ма гамим! Готов ли си за този ганг? Е, ти погуби. Не те е срам. А това е тава? Аз си мощният. Аз си? Да. Давай. А, фа! Не. Дайте го мършата по-близо. Е, ако го бях и убил. Само да не умру от поезда, че си бе майката. Добре. Ами, че дали сега не ми ти има на мефлемия? Дали сега не ми ти има на мефлемия? Флемият ме е брутан. Яд няма некои да от вас заходи да върне на това. Вейка. Лузър, ти чуваш ли още? Аха, ху. Кефтлите плевовете ми, ааа. И все пак още нямам юлт, така че смятай. И явно не го кефт. Ей, се извика. Кво джиджи, бе? Тази игра ги изпукваме, бе. А, то какво пале умре ли, бе? Аз ще ми взема аросетът. Е, това беше готино! Я беги от тук, копале. Не стига, че не правиш нищо играта, па и фарма ти оставям. Ей, бъде. What?
dessus. Qu'est-ce qu'il y a ce soir, il faut qu'il y a son phalan. Je suis une biche. Master yourself, master the enemy. Oh, il y a un trait de bouffe. Bate kef. Я на кут вас кой скарать буду дой. Мальсушне, няма го. Няма дам рот, няма дам рот. Няма викам да дам ред бъф. Ей, узре, няма статка. Узре, лош момче. Но лош. Бате бот лейна го пушнахме като елата с дрек, елата с дрек. Май не седи кой, ела. Ела, бе! А лузър, ела! Ела, бе! Лузър, е! Тут, тут на копале, ела, да, ела да ги направим те! Стой тук! Ларни, чак, чак, ето тук Ларни. А, така, о, имаш ли от? О, не. Колко време? Бая. Еми, смисъл искам да кютнеш някак. Аз после ще се кютна, аз ще ги кютна и двамата. Ако са тук. Тук ми че идва. Уто май е няма. Даже по-скоро ела тук. Бабанг, бабанг, бага, бага, бага. Вау. А, где бе? Къде чезна? Чакай, това не съм. А, в буша ли остана, бе? Копале. What the fuck? Дева, къде изчезна, бе? Тук изчезна, бе, бат! Кюто му колко време, бе? Бат, сега, ако още е в тълбуш, ще се спукам от сега. Хинаш, че той това направи, бе? Какво? Застана там в буша и просто и беше кютна. Ой, я мог тут пристать. А, то лузер, тъп ли, бе? Мири Павчо. А? Да, бе, тъп ли, бе. А, то как изчезва, бе? То как изчезва тя? Аз имам плаш и лук, бе. Мама му деба на тоя утрес. Оу, и утрес е болен. Викам, че и утрес е болен. Рип драгон. Елата замазаха. А лузър е май тази имаше пинк. А, какво беше това, бе? То как ме блокна? А, пъс... А какво ми не бе толкова далеч? Да, бе.
Какво става, бе? А, да, е това си е фид, бата. Това бата му скочи на лицето. Пак ще щупи го това, бе. Педер, следи това неща си. Лузъра, гледаш и механиките, а? Бягай, бе, лузъра, бе! Тъп ли си, бе, момче? О, как? О, бати късмет. Лузъра, тук извай малко късмет. Да, ясно ми е. Какво скил надвика и умря. Бре. Ти не знаеш... Аз никога не съм го играл това. Буфал никога не съм играл мозга. Аз него на лейн, мисля, че даже никога не съм го лейн фейсал. Аз спри се, лузъре! Мама ти дева! Пита се! Педал! Айде, рам! Ме, какво хачават се? Аз съм джунгла, а? Това вече ще си го смайтна, брат. Не, бе! Как ни оцели, бе? Опа! Кво? Що лутваш така, бе? Прост ли си е? Не. Прост си на говно. Бра. Абе, лузъра, тоя айтъм само на мал захар ли го има или това му е някой абилити? Ай, няма мут, фак, иначе тях да направя плей. Ба-банг. Правиш, какво правиш, бе? Ооо, това е само за пента. Ти си цели, бе, лузър. Ара, давай. Давай, де! Чакай. Квадра.
Аз забравя. Бера лайката на шибаната мравка. Мишка. А, също. Бра. Бра. Бра, Дрейк. Абе, само аз и тази игра не съм видял такива цветя за хилване. Какво? Аз тази игра не видях такива цветя. Какво? Не видях такива цветя за хилване. Ай, тук има. Узра, ела го довърши това. Ще ще умра. Кобе го не бабен, бабен, купража, купража, негро. Наркотици в пакети, опари на заем взети, мистер Кука, да го духа ръката към небето, сви умрука. Ушим повече от ямайци, криви улици с много знаци, пак кафета и цигари, очите се тъкат от светофари. Трати миньони малкото. Трати миньони. Не, бе, стига! Бе, сериозно ли бе? Екзекютнах се абсолютно сам. Еми, джиджи! Еба, какво да взема? И добре, хора, това беше от тази игра. Надявам се, че ви харесало. Съгнете и дайте палец нагоре и до следващия път.